Здравейте! Здравейте! Валентина ни изпраща въпрос. Моите очи са специални. Може ли всеки да носи контактни лещи? Това беше моето извинение в продължение на години. Моите очи са също толкова специални. Мисля, че има контактни лещи почти за всеки. Почти всеки може да носи контактни лещи. Вашият очен специалист ще измери очите ви и ще ви препоръча подходящите за вас лещи. Даниел пита, могат ли лещите да изчезнат зад окото? Пакет лещи може да изчезне в раницата ми. Аз мога да изчезна за някое здраво парти с контактните ми лещи. Не е възможно контактните ви лещи да се изгубят зад окото ви поради наличието на мембрана, която свързва окото с вътрешността на клепача. Ян пише: чувал съм, че носенето на лещи може да предизвика проблеми. Мисля, че очите ми са в безопасност с контактните ми лещи. Да, ако ги използваш правилно. И ако регулярно посещаваш очния си специалист. Контактните лещи са безопасни, ако ги използвате според предписанията. Внимателно измивайте ръцете си преди поставянето или отстраняването на лещите. Адриана пита, могат ли контактните лещи да изпаднат от очите ми? Да изпаднат? Това е смешно. Не, никога. Контактните лещи са създадени така, че перфектно да запазват позицията си. След професионално напасване не би трябвало да имате проблеми. Томас пита, мога ли да нося контактни лещи, докато плувам? Моля ви, не ме спирайте да плувам с контактните си лещи. Аз лично винаги използвам очила за плуване. Подходяща защита като качествени очила за плуване върху лещите е задължителна. Надя пита, преди или след като се гримирам да поставям лещите си? Не ме търсете тук. Моят очен специалист ми каза първо да поставям лещите и след това грима, така че да виждам какво правя. Благодаря, че ни гледахте. Надявам се, че ви беше полезно. Благодаря и до скоро. Ей, готови ли са за контактни лещи?